Делфините са от над 100 изхвърлени от Черно море мъртвобозайници това лято. Първоначално еколозите обвиниха рибарите за оплитането и задушаването на животните в мрежите им, а от правителството дори се обмисли вариант за забрана на риболова. Една от предполагаемите причини е голямата популация на делфините, поради която част от тях умират от болести или при раждане. Обичайният период за него е от юни до края на юли. На 80 метра дълбочина се събират между 500 и 2000 и 10% смъртност не е необичайна. Друга версия е детонация по време на военно обучение. Министерството на околната среда и водите се заема да намери подходящи тела за изследване и организира аутопсията. Благодарим на колегите от Италия, че се отзоваха. Те всъщност работят и в мрежата за реакция при изхвърлени китоподобни. В такива случаи в мрежата на ЕКОБАМС, това е Средиземноморското и Черноморското споразумение за китоподобните, на което България е страна. На аутопсията присъстват и представители на Агенцията по безопасност на храните. Нека да не ми прозвучи тривиално, но действително благодаря на Министерството на околната среда и водите за това, че ни предоставиха този шанс. С това, че има чуждестранен професор, който може да ни покаже действително морфологията и анатомията. За нас това е важно, защото ние сме специалисти ветеринарно-медицински и се надяваме за напред да работим заедно и това, което се прави в момента тук, да го правим на место. Направените проби и изследвания ще се изпратят в Италия, откъдето ще се очаква научно становище, което ще изясни причините за смъртта на делфините.